Добре дошли в света на Торей търговия на дребно. Торей е проект финансиран по програма Erasmus+, предлагащ гъвкав инструментариум за обучение специално за сектора на търговията на дребно. В днешния свят търговците на дребно трябва да осигурят на клиентите гъвкавост и удобство, да се отдалечат от остарелите мерки и да се обучават бързо, като са в крак както с физическата, така и с онлайн конкуренцията. Затова те се нуждаят от умения, за да се конкурират. Повече задачи, дори плащането в брой са станали автоматизирани, така че търговците на дребно трябва да предлагат по-ценни услуги, насочени към привличането на постоянни клиенти. Торей предлага отворена, безплатна платформа за обучение, която предоставя динамични образователни ресурси. За да поддържат ангажираността на обучаемите, нашите Торей инструменти предлагат добре завършена комбинация от презентации и видеоанимации. Можете да тествате себе си с нашите въпросници с множество възможности за избор и до края на курса можете да получите сертификат за участие. Освен това, всеки инструмент е наличен на български, холандски, английски и испански. Ето бърз преглед на нашите 9 модула за обучение Торей. Модул 1. Това въведение в дигиталния маркетинг предлага разбиране на аспектите на дигиталния маркетинг като оптимизация за търсачки, маркетинг чрез съдържание, маркетинг в социални медии, имейл маркетинг и дигитална реклама. Модул 2. Пазар срещу уебсайт обхваща основите на настройките на уебсайт за електронна търговия, избор на платформа, регистрация на домейн, дизайн на уебсайт и интегриране на онлайн плащане. Модул 3 въвежда бизнес разузнаването и неговото значение за търговията на дребно. Модул 4 се отнася до поведението на клиента. Той въвежда фундаментални концепции на маркетинга, икономиката и психологията, които са в основата на поведението и действията на потребителите. Модул 5 обсъжда критичния характер на киберсигурността предвид нарастващото разчитане на цифрови платформи за бизнес операции. Модул 6 е всичко за сътрудничество и иновации. Това въвежда иновации в продуктовия процес и бизнес модела, както и подчертава важността на сътрудничеството с други партньори. Модул 7. Управлението на запасите е от жизнено важно значение за здравето на всеки бизнес, особено за търговците на дребно, тъй като осигурява достатъчно наличност, ограничавайки рисковете от изчерпване и неточни записи. Модул 8 е за меките умения. Той се фокусира върху развитието на ключови меки умения сред предизвикателства и ученето да решаваме проблеми по креативен начин. Модул 9. Финансови задължения на дребно, права върху интелектуална собственост, лицензиране и набиране на персонал. Този модул предоставя изчерпателни знания, свързани с бизнес структурата и разбирането на данъчните задължения. Нашият уебсайт Торей предоставя лесен достъп до тези инструменти за онлайн обучение. Посетете нашия уебсайт www.toreyretail.eu. Торей е проект, финансиран по Erasmus+.